Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал Биология за всички Biology for Everybody. Днес ще научим няколко любопитни факти за най-популярните горски животни – вълците. И така, какво представляват вълците? Вълците, Canis lupus, са едни от най-интелигентните и социални хищници в природата. Те живеят организирани в глутници и показват висока степен на сътрудничество. Второ, къде живеят вълците? Вълците обитават разнообразни среди. От гъсти гори до тундри, степи и планини. Те са изключително адаптивни и могат да оцелеят в сурови климатични условия. Как общуват вълците помежду си? Комуникацията между вълците включва вой, ръмжене, телесен език и изражения на муцуната. Воят им служи за маркиране на територия, събиране на стадото и предупреждение към чужди вълци. Как ловуват вълците? Те ловуват на групи, използвайки стратегия и координация. Основната им плячка са елени, сърни, диви свине, а понякога и по-дребни животни. Какво е известно за размножаването при вълците? Размножителният период е веднъж през годината, обикновено между януари и март. Само алфа-двойката в глутницата има правото да се чифтосва. Колко време трае бременността и колко малки се раждат? Бременността продължава около 63 дни. Женската ражда между 4 и 7 вълчета в сигурно леговище, далеч от опасности. Кой може да се грижи за малките? Грижата за вълчетата е колективна. Цялата глутница помага с храна, защита и обучение. Малките животни започват да излизат от леговището след около 3 седмици. Кога вълчетата могат да участват в живота на глутницата? След 2 месеца те ядат вече твърда храна, а на 6 месеца могат да участват в лов. Половата си зрялост достигат на около 2 годишна възраст. Какво символизират вълците? Вълците са символ на сила, лоялност, стратегическо мислене и дива красота. Каква е ролята на вълците в екосистемата? Вълците играят огромна роля за поддържането на природното равновесие. Като хищници на върха на хранителната верига, те контролират популацията на тревопасни елени и сърни. Това предотвратява прекомерното изяждане на растителност, което от своя страна подпомага възстановяването на гори и ливади. Наличието на вълци дори влияе положително върху поведението на другите животни и балансира цялата екосистема. Вълкът се храни също и с мърша. Изяда болните животни. Това е важно за оцеляването на екосистемата при наличие на заразни болести. Това бяха няколко интересни факти за вълците. Останете здрави, където и да сте. До нови срещи!